На телефона. Добър вечер е военният експерт Калин Димитров. Вие изпратихте две много интересни карти, за да обясним на зрителите на денят какво стана в тези 48 часа. Първата карта, която ще видят зрителите, вие знаете, може би последната сателитна снимка на корабът Москва, на ракетният крайцер Москва. Виждат зрителите къде е бил. И по-важно е, но преди това, преди да влезем в подробностите за това какво е станало, искам да ви цитирам на вас и на зрителите какво написа в Фейсбук Юлиан Попов, бившият екоминистър. Той пише: проверих времето в Черно море, край Одеса, което според руските медии и заглавието на Националното радио, Българското национално радио, това време било потопило флагмана на Черноморската флота на Русия, Москва. Вълни от 1,20 м, вятър 19 мили в час, около 39 км в час. Според популярната скала на Бофорт, това е по-пулсивен, т.е. не много силен вятър. Не лоши условия за средноопитен скипър да кара мирна платноходка, пише Юлиан Попов. Та, господин Димитров, какво всъщност е станало? Значи, има две версии. Едната версия, разбирате, е руската. Руската версия е, че и при тях, както винаги, са виновни за всеки един пожар, са виновни клошарите. Или в случая матрос, нали, който не си загасил фаса в един от погребите, след което е започнал пожар. Пожарът е предизвикал детонация на част от боеприпасите. И вследствие на което са получили верижни детонации, кораба е получил съществени повреди, буксира, бил е взет на буксир и по пътя, докато са го буксирали, благодарение на сложната буря в Черно море, е потънал. Това е обаче официалната версия. Да, това е официалната версия на Москва. Тук, общо взето, дори това да е истина, остава много голям въпрос. Доколко е адекватна противопожарните, доколко адекватни противопожарните... Добре, коментарите... Извинявайте, господин Димитров. Сега ще видим втората карта, която дизайнерът Асен Петров обработи, за да може да бъде виждана много добре от зрителите. Какво всъщност е станало в действителност? Сега, официалната версия на украинското ръководство и тази версия, която е възприета, го кажем особено от колективния Запад, от западните медии, че е бил осъществена залп с две ракети R-360 Нептун. Това е украинска крилата ракета, противокорабна крилата ракета. И като самата операция преминала в два етапа. Първият етап предпоследните няколко дена са провеждани активни мероприятия по ред и облитания с безпилотни летателни апарати CB2 Байрактар. Това са дроновете, които произвежда Турция и които са били предоставени. Байрактар са турските дронове, които са били предоставени от Турция на Украина. И какво отвличат вниманието, така ли? Значи, те правят две неща. На първо место, което по-голямата част от зрителите не знаят, самият дрон Байрактар има отделни контейнери, които се използват за радиоелектронна борба. Т.е. може да създава, да смущава както радиосигнали, така и по всяка вероятност и да предизвиква смущения на радарните установки. От друга страна, тези действия са целяли да предизвикат, да концентрират вниманието в едно направление на ПВО-то. Тук местото пак да припомним, че крайцера на Москва имаше практически еквивалент на 3 дивизиона S-300 в морското му изпълнение. 64 ракети в готовност. И въпреки това,
В последствие се данните са за две попадения. Едното попадение е било в областта именно на ТВО-то, на тези вертикални шахти за излитане на морската версия на S-300. А второто попадение е било в носа на кораба, в погреба, в който се съхраняват боеприпасите за така наречената бомбометна установка. Като краен ефект, сега тук има отново има някакви така несъвпадения, защото турското разузнаване около 3 часа след новината каза, че корабът е потънал и турски кораб е спасил част от моряците. Дали това нещо е се случило колко часа след попадението, след като е заявено попадението? Добре, това няма чак толкова не е голямо значение. Значи да, дали попадението сега, тук основния спор е дали е било с ракети R-360 Neptune или е било с предоставени от Великобритания противокорабни ракети. Това е спора. Но тези ракети, както се вижда на картата, предоставена ни от Асен Петров, всъщност кирилизирана, са изстреляни от къде? От района на Одеса, така ли? Значи това е визуализация. Надали си изстрелени точно от района на Одеса. Изстрелени са, тъй като говорим за мобилни платформи, това не са статични батареи, това са мобилни батареи, могат да се изстрелят от фактически цялото крайбрежие, като 360 означава 360 километра радиус. Според данните на отново на турското разузнаване, кораба се е намирал на около 70 морски мили от Одеса, което е напълно в обсега на тези комплекси. Господин Димитров, това е втория голям кораб, всъщност това е флагманът на руския черноморски флот. Ние имаме кадрите от предишното поразяване на друг руски важен военен кораб в пристанището на Бердянск, където избухна и пожар на борда. Какво означава това в вече погледнато от гледна точка на баланса на силите в Черно море? Ами, вижте, значи, ако забъдъка голямия десантен кораб на РАД, който беше първия поразен кораб в пристанището на Бердянск, може да кажем, че той да, наклони баланса на силите в срещу Русия от гледна точка на интердесантни възможности, то загубата на флагмана е изключително тежка. И тя е тежка, защото се предполагаше, че именно този кораб ще поддържа и ще осигурява въздушното прикритие за възможен десант по дет. С загубата на крайцера Москва, възможностите за десант в Одеса намаляват значително. И от друга страна, самото прикриване на въздушно прикритие на цялата корабна групировка става значително по-трудно. Кажете, какво означава това? Доколко е гневен според вас Путин от това унижение и поражение? Защото шефът, аз казах на зрителите в началото, шефът на ЦРУ днес изказва опасение, че е възможно дори за използване на тактически ядрени оръжия, защото унижението е огромно. Ами, нека да го кажем така. Такива ракетни, такива крайстери има 3. Има 6-3. Всъщност в момента има 3, те са били построени общо 4. 3 от тях бяха в състава на руската флота, като всеки един е флагман на съответния флот. Значи Москва беше флагман на Черноморския флот, другите два съответно на Балтийския и на Тихоокеанския флот. Значи това е една трета загуба. Четвъртият крайсер от този тип е построен и се намира в Миград Николаев в Украина. Т.е. крайсер, недостроения ракетен крайсер Украина. И такива повече кораби няма да има. Руската индустрия не е в момента, корабостроителна индустрия не е в състояние да построи толкова голям кораб.
Какво ще, значи, какво ще бъде... Трябва да завършваме. Съвсем накратко. Какво ще бъде отражението върху войната в Украина? Не само в Черно море. Вие казахте за Одеса и за намаляващите шансове за десант там. Но като цяло, защото виждаме какво става в Мариупол. Според мен това е изключително силен удар и аз не искам да давам предварителни прогнози. Със сигурност сега ще се усилят руските бомбардировки, за да демонстрират все пак някаква сила. Но пък от друга страна това е много такъв сериозен знак за съюзници на Украина. В смисъл? В смисъл, че ето ние направихме наистина сериозно. Това е първият голям кораб потапен след Фолклендската криза. Само да ми кажете, тъй като гледаме кадрите от Мариупол, как руската пропаганда използва това, че българските моряци са вече свободни, защото мнозина забравят, че всъщност цялото Азовско море е под контрола на Русия. Не говорим за Черно море. Защото... Точно като терористи го използват. Значи терориста е пуснал един заложник си. Браво! Ако го нямаше, дали щяха да са заложници? По всяка вероятност не. Логичният отговор е не. Тоест, те са пуснали хората, които те са държали. Нали? Тоест, те използват и типична такава терористична такта. Задържаме едни хора и после много щедро ги освобождаваме. Добре, много ви благодаря. Идната седмица ви чакам в студиото, за да можем да говорим много по-подробно. Само ми кажете последно в едно изречение. Наистина, смятате ли, че Путин би се изкушил да използва тактическо ядрено оръжие? Слава Богу, смятам, че това решение не зависи само от Путин. А надолу по веригата има други хора, които надали ще му позволят. Но Русия е непредвидима страна.